Желанието на дарителя Димитър Хадживасилев за създаване на модерно търговско училище не е напразно. Това е печеливша инвестиция в едно добро бъдеще за младите хора. Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев в град Свищов е авторитетно, модерно училище, което вдъхва респект и уважение и днес, както в началото. Търговската гимназия се ползва с името на добра гимназия, с отлична подготовка, а също така в нея може един човек да разкрие потенциала си в различни области, много и различни области, не само икономическите сфери. Избрах това училище, защото ще ми даде много добри възможности за в бъдеще. Може да се каже, че аз съм от хората, които са сбъднали напълно своята мечта. Завършвайки Държавна търговска гимназия през 1988 година, аз си обещах, че ще се върна отново в своето училище, но като учител. Бях възхитена от моите учители, от отношението им към учениците, от отношението им към работата. Именно те ме научиха да бъда сериозна, да бъда отговорна, да ценя знанието, защото ми дава сигурност и самочувствие. И именно на това бих искала да науча и своите ученици. Ще се надявам и така ще бъда и щастлива, ако успявам да им предавам частица от заряда, който аз съм получила, да го предам и на тях. Освен това, съпругът ми и синът ми също са завършили Държавна търговска гимназия. Държавна търговска гимназия въобще е част от моят живот. Тя е четвъртия член на моето семейство. Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев е най-реномираното, най-престижното, най-елитното средно икономическо училище не само в Свищов, но и в областта. Сградата на гимназията е построена само за 3 години, от 1892 до 1895 година, по проект на австрийският архитект Паул Бранк. В 126 годишната история на училището тук получават сертификат за професионално образование 13 099 ученика, сред които много бележити личности. Например, Марко Рязков, който през 1935 година е министър на финансите. Той е бил също така и управител на Българска народна банка. Иван Хаджиев, който вече споменах, известен философ и социолог. Тук са учили Ламар, Лилиев. В Държавна търговска гимназия са работили 493 учители до този момент и всеки от тях е дал нещо от себе си. Работили са също така и 31 директори. Мога да кажа, че с удоволствие, че повече от 29 години съм приятел на Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев Свищов. Преди всичко приятел, след това всичко останало. В различни времена и в различни условия. Тук карах абитуриентския си бал. След това много съвместни конференции, семинари, общи мероприятия от различен характер. Основахме кариерния център по предприемачество на Търговската гимназия преди 3 години. Това е огромна връзка между теорията и практиката. И преди няколко седмици приех и предизвикателството и поканата да бъда дадох съгласие да бъда избран за председател на настоятелството на Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев. Тук пред аулата, където се намираме и пред портрета на дарителя, който много точно е написал в своето завещание, че дарява средствата си на родното място на своите родители. Изглеждаме твърде малки, ако мога така да го кажа, пред неговата съпричастност към образованието в Свищов, което той е дал. Така че Свищов като град на дарителите има пълно основание да е малко по-различен от всички останали градове. И това ме кара да бъда приятел на Търговската гимназия в различни свои качества.
Младите еколози в гимназията са особено загрижени за опазване на природата, чистотата на въздуха, храната, целия свят, от несправедливото и небрежно отношение на хората. Имат полудиморфизъм, мъжката е оцветена в ярко светло-синьо. В презентацията ще видите общите сведения, разпространението, начина на живот и размножаване. Крилете са добре развити и силни, първостепенните мъхови пера са 11, опашката е средно дълга и широка, завършваща с 12 пера. В клуб Млад еколог съм от 2 години, още от 9 клас. Привлечеме с самата си идея за екологията, което е бъдещето на света в момента. В клуба ние подготвяме презентации, представяме ги пред публика, родители, учители, като в нашата дейност ни помагат орнитолози. Миналата година ходихме да засаждаме дръвчета, което излезе доста сполучливо. Почти всички дръвчета се хванаха и сме горди с това, че залесяваме нашата община Свищов. Всеки може да постъпи в клуба, няма изисквания. Най-важното е всеки да иска да се включи и да има желание да работи върху тази тема за екологията. До сега сме се занимавали с алтернативни източници на енергия, с метан станция, наши съученици също подготвиха. И последната презентация, която направихме, беше за защитени видове птици в България. Държавна търговска гимназия е първото средно икономическо училище в България. Интересното е, че в учебния план на училището присъстват учебни предмети, свързани с общообразователната подготовка на учениците, наред с предметите, които дават тяхната професионална подготовка. Това е така наречената дуална система. Всъщност, тук за първи път в България, в това средно икономическо училище, се полагат основите на професионалното образование. Учебният план става пример за изграждане на учебните планове в после откритите търговски училища и изобщо професионални училища в България. Завършила съм Държавна търговска гимназия през 1986 година. Това е едно от елитните училища, не само в Свищов, но бих казала и в цяла България. Щастлива съм, горда съм, че съм възпитаник на това училище. В него аз научих какво значи да учиш и да научиш другите, да се оформиш като индивидуална личност и да се реализираш в живота. Наученото тук в търговската гимназия, това е било времето, в което човек се е оформил като характер и всички тези контакти, знания натрупани, съответно оказват немалка роля, решаваща за по-нататъчно развитие. А на любимото ми училище, Държавна търговска гимназия Димитър Хаджи Василев, град Свищов, пожелавам жизненост, будни и успяващи възпитаници. А на любимите ми учители пожелавам здраве, мъдрост и сила в изпълнение на дарителския завет на Димитър Хаджи Василев. И днес, както преди 126 години, в тази внушителна сграда на Държавна търговска гимназия Димитър Хаджи Василев, град Свищов, витае духът на новаторството. Тук се създава първата образцова кантора, първия учебник по счетоводство и още много други първи неща.